Само тази уникална българска планина, само ще ви кажа нещо за планината, какво се замина. Това е най-гостоприемната планина, въвнешна постава, стара планина, обаче подобна планина. На всеки два часа има чешма. Чешма, която не е присъхала, така че гладни и жадни няма да намерете на Прокопа. Ами сега, ще поставя въпросите, всъщност върху местата, откръстите и уменията на поета Валери Караасен и... А, не, на Трилото! Как може да го пропусна върху? Ого, те стават четирима. Значи един интересен тракийско-родонски квартет. Още ще има ли? Не се знае, чакайте, ще станете повече. Ами да? Така, чакай сега малко, защото една машина се подготвя. Нали така ли? Машина ли беше? Голяма машина. Камъкна, аз съм микрофон, ще си и така, уважаеми госпожи и господа, оркестъра малко се препасонира, така да се каже, неподелен от соло клавир отиде да ще посвири малко бас, барабаните си остават същите, Коце Коламбов, той не сменя тази вечер. Ради Георгиев Драгиев, какво да ви кажа за него, скъпи приятели от няколко поколения музикант, ама музикант от Сой, страхотни негови родители, които вече за съжаление не са между нас, но той е успял да вземе от маята и успял да направи още нещо от себе си, така, щото днес да бъде един от най-хубавите изпълнители на кларинет и саксофон в България. Скъпи приятели, с особен аплодисмент представям Ради Драгиев с работа под заглавие или никнейм, както го нарича Нина Иванова, машината. Не знам защо. Само след малко ще разберете защо. А, тя ще ми каже защо е машината. Малък на ръст, но знаете ли, баш и Триш са по-големи неговите умения в кларинетното свирене. Ние с него сме така да се каже първо земляци и после сме почти набори. Аз съм малко бахна на него, с половин година съм по-голям, ама съм си по-голям. Благодарим за страхотния ансамбъл. Благодарим ти, че забавлява публиката, докато поправят саботажа срещу Нина Иванова, което после ще разберем кой ми изключи микрофона и за какво ставаше въпрос. Дами и господа, аз ще започна днес с добър вечер, с добра ви среща. Добра среща на празника на нашия виновник тази вечер, Румен Архидиакон. За мен е изключително удоволствие и привилегия да съм част от това събитие тази вечер. Спорите при немалко за годините всъщност нямат никакво значение. Единственото значение, което има, е това как си ги изживял тези години. Без значение кой какъв ти е тук. Дали ти е роднина, дали ти е от детството приятел, дали ти е колега, дали ти е съпартиец. Няма никакво значение дали е просто музикант. Срещу всеки един от тях има едно тире и с големи букви пише приятел. Доказателство за моите думи е всичко това, което виждаме тук. Знам, че това заведение е малко да побере всичките твои приятели, които те обичаме истински. Всеки един е тук, за да засвидетелства своята любов, уважение и респект към теб, към това, което си ти. Ти си един човек с голямо сърце, широка душа и един истински българин. Не съм голословна, полисменките го доказват. Ще си позволя да кажа още нещо, преди да ти изкажа пожеланията си. Двама души познавам в България, които могат да съберат елита на българската народна музика. Тук сме част са тук от това. Единият е Димитър Атанасов, който живее в Лондон и специално ти изпраща много поздрави и специални благопожелания от цялата му фамилия. Той е човек Сетин. Хората, които могат да съберат елита на народната музика, двама души. Румен Стоянов и Димитър Атанасов. Прими неговите сърдечни поздрави, специално далече Лондон. Наистина, тук са едни невероятни колеги. Започваме с маестрото Васко Денев. Ти си продължавай да седеш, аз само те представям. За мен е изключително удоволствие за една сцена с теб. Респект и почитание. Орлин Памуков, Митко Денев, Ангел Ламбов,
Господ си Ламбов. Добре, Гришка, как ли помни, се изложих се сега. Самир, видя ли как се изложих? Тошко спри да снимаш. Самир, специално, аплодирайте него. Наши приятели, страхотни певци и музиканти, от които сме се учили ние малото поколение. И сега, да обясним само защо казваме на Ради драги от машината. Защото Павла никога не свършва на Ради, първото и второто. Копчето на клавира блокира Ради не. Еми да, аплодисменти за Ради драги от машината. Дами и господа, аплодисменти и за виртуоза Петър Войников. Истина ли е невероятно усещането от вас да си има една сцена с такива големи музиканти? Аплодисменти и за Младен Малаков. За мен е удоволствие, Радка Малакова. Дами и господа, нека да вдигнем много шум и най-бурните аплодисменти, които сте си донесли тази вечер от вкъщи, за моят колега Валерий Карасенов. Всички ние сме тук от сърце. И сега, моите пожелания, за да не отърчаваме публиката. Бъди здрав. Само здраве, здраве и пак здраве. Всичко останало си го постигаш, можеш да си го купиш и приятелите са до теб. Всичко това го доказва с присъствието на приятелите. Сега, една от нашите авторски песни, ще започна с нея. Не на празна. Всичко, което вършиш в живота си и си върши, всичко, което си раздавал на хората, е било с голяма любов. Затова моята песен Любов е подарена специално за теб, от нас, всички музиканти, и много специално от Веси Мирчева. Лично пристига мобилен подарък на едната песен. Специално за теб, за твоя празник, от Бати Данчо, бъди ни здрав, да те има и както казваме родопчани, добро здраве да илядиш, да столетиш. Бъди здрав за всички вас, уважаеми гости. Пълнете си чашите догоре. Да здраве за рожденника. Поръчвайте смело Румен Черпи тази вечер. За здравето на румата. Yeah.
Ma da
Să vă mulțumim.
Și pe scola mărbeșe la bun,
само саксофонът продължава. Thank you.
ми машината, Митко Денев, Валери Карасенов и барабаниста Румен Стоянов. И после после да го смени за малко. Сега разбрахте ли защо викаме машината и защо викаме виртуоза? Два барабаниста умориха, а? Рума, видя ли, че и на кметовите ни ви е лесно, обаче и на барабанистите въобще. Нека да подинем още веднъж нашия приятел, виновник за тази вечер, рожденникът ни, господин Румен Стоянов. Здраве на всички, пожелаваме румбата и ние ги пожелаваме същото да ти се връща стократно. Сега искам да ти благодаря още веднъж за поканата тази вечер, че ни направи част от твоя празник. И най-много ти благодаря, че отново ми даде възможност да си има с такива виртуози на една сцена. Това с видеолата в народната музика. Няма да ги изброявам, за да не пропусна както дева пропусна Горлин. Пропуснах и Пламен, за който се извинявам. Нека да подинем още всички музиканти още веднъж, дами и господа, тази вечер. Силно бурно. Който не пляскаше, плаща сметката на рождението. А подините оркестъра. Благодаря ти, Румба. Още един мобилен подарък за теб. Специално от Бати Данчо и от Коцето. От Косите от морето специално. Една песен, която промотирахме на Бати Данчо на рождения му ден. Специално за теб от Бати Данчо, за всички твои гости, близки и приятели тази вечер, които уважиха празника. Лично от мен за теб специално. Още веднъж бъдете здрави на всички вас. Това е нашето последно изпълнение. Желаем ви, както казва Мария Иванова, безсмъртие, довиждане и до нови срещи, че ние трябва да пътуваме много далече. За нас беше изключително удоволствие. На всички колеги, благодаря адрес. Благодарим ви, за нас беше чест. Благодарим. Последното наше изпълнение се казва Не знам, подарено от Бати Данчо и от Коцето. Специално лично.
Cine n-a răzbrat la tazi că sunt și scuțăm, o tot scuțăm. Благодарим ви, за нас беше изключително удоволствие, приятна вечер, пожелаваме на всички вас и до нови срещи. Благодарим. Уважаеми госпожи и господа, бих искал наистина ви помоля за много години, много силни, много бурни и много искрени аплодисменти за Мина Иванова, разбира се, директно от работа Валерий Карасенов и той. Работите, чакай да погледаме ли по-стан, Митко Денев, Тракия. Всъщност той е спорно да бил Тракия. Котско Ламбов, а това е граница между Родопи и Тракия, Брестовица. Това беше Рахади Драгиев на машината, типичен Тракиец. Петър Горинков, разбира се, още по-виртуоза, така ли беше Нина? Още веднъж финални аплодисменти за тези уникални музиканти. Така ще Нина, нека ни пожелаем безспорни, да го запомним, защото ще се запишем, да ни пожелаем лек път и до година пак тук. Ще бъдем. Така, казвам ми, че днес умени си събрал много. И кой от кой, няма кой да ги сравняваме, те всички